Скъпи приятели на 90-те минути, в рамките на този епизод ще си говорим за това, което ми е направило впечатление в първите 2 седмици от FBET Лига. Ще се опитвам да правя епизодите така, няма да правя обзор абсолютно всяка седмица по начина, по който ми се искаше. Естествено, в каналите ще си говорим за това, но поне в началото ми се иска да напипам още точно най-добрата формула за това как да процедирам. Така че в рамките на тези опознавателни седмици и може би опознавателен сезон вероятно, ще се опитам да се нагодя спрямо това, което първо вярвам, че е най-подходящо, пък и това, което и на вас би било най-полезно. Днешният епизод го разделям на 4 части. За първата част ще си говорим за Левски, след това за ЦСКА, за Лудогорец. В третата и четвъртата е за другите впечатления, които са ми оставили и отборите и всъщност някои неща, които са се случили в рамките на FBET Лига за тези два кръга. Стартирам с Левски. Виждате и 4-те точки, които съм подбрал. Надграждането на Левски, това според мен върви в синхрон с новите попълнения. Защото те дадоха допълнителния чар и качество на състава. Рейналдо и Сержиньо са превъзходни играчи и бих ги наредил спокойно в топ 10 на най-силните футболисти в FBET Лига, поне в началото на сезона. Може би ще успеят и да се качат нагоре, но са много качествени чужденци. Всъщност и останалите според мен имат абсолютния потенциал да се разгърнат в рамките на сезона, но в началото му тези двамата абсолютно отличен шест. И начинът, по който Сержиньо се зарадва при дебютния си гол срещу Локомотив София, който бе и победен за сините, това демонстрира много. Той успява да обгърне идеята Левски, целият терен пробяга, за да се радва с феновете. Това е изключителен знак. А пък Рейналдо е в топ форма от към отбелязване на голове. Според мен Левски си намери централен нападател, без да го рекламираше за такъв. Сините няма да спрат със селекцията, поне така си мисля, но от това ще зависи края на краищата от резултата срещу Университатия Крайова. Ако си гарантират участие поне в основната фаза на Лигата на конференциите, тогава на стадион Георги Аспарухов със сигурност ще развържат още кесията и вероятно ще вземат централния защитник Голар от Каза Пия. И хипотетично може да потърсят и още един централен нападател, но там не съм сигурен дали на Левски му е крещяща нуждата, ако използва Рейналдо като централен нападател. Въпросът е към третата точка с контузиите. Там какво ще се случва, защото в момента с сериозни проблеми е Оливер Камдем. Проблеми има и за Хуан Перея. Не сме наясно кога ще се завърне и Ради Кирилов. Този футболист за мен има какво да даде още. Проблеми имаха и Асен Митков сега в групата за матча с Университатия Крайова. Мустафа Сангаре също. Там, честно да ви кажа, малко треперя във всеки един момент дали този футболист ще може да се опази от контузии, защото в рамките на последната година много често има проблеми. В завършващата фаза на сезона, заключителната такава, когато Левски стана шампион, беше без него. Уж се оправи за подготовката, в един момент пак се оказа контузен. Много сериозни проблеми с Мустафа Сангаре. Добрите примери на феновете, искам да кажа няколко думи за това, което направиха те в матча с Локомотив София. И по принцип, от друга страна, толкова много абонаментни карти никой отбор не продава до този момент и може би ще се надскочат още с тези 12 500 продадени карти, тъй като продажбата им отново ще бъде задействана скоро. Но на първо място отношението към Любослав Пенев, адмирации, точно това е човечността, която търсим и добрия пример. Тук имаше някои престрелки, особено в социалните мрежи, как можело такова нещо, при положение, че в някои от песните на Левски точно срещу Любо Пенев се пеело и така нататък.
То едното е чисто закачка, защото има вражда между клубовете, но тук говорим вече за възпитание и точно човечност, която и самия Любослав Пенев благодари за това, което е видял, без да познава хората, без да е техния любимец, нали, но в следващия момент именно този жест е това, което се търси. И добър пример за фенове, всъщност и феновете на университетия Крайова трябва да бъдат похвалени, защото първо в социалните мрежи поздравиха Левски за победата и сега, когато Левски е наказан без гостуваща агитка, отново приканват всъщност да се даде възможност на българските фенове да пътуват за матч. Така че добри неща от феновете в последните 2 седмици. Минаваме към темата с ЦСК. Действам възможно най-бързо. Червените ще обединя до голяма степен тези точки. Напрежението, смяната по етажите, Зварци, Сенси съм извадил като акцент също, но там бих добавил и Гбамен от новите попълнения, както и какви да бъдат очакванията към ЦСК. ЦСК не убеждава, че вече има почерк на игра, смениха се много системи, постройки и не сме сигурни какво да очакваме точно от Христо Янев и неговите момчета в момента. И той самия си дава сметка, че ЦСК не играе добре. Това трябва да се промени, за да го няма това напрежение. Въпросът е колко време има самия Христо Янев. Смяната по етажите, искам да кажа за Валю Илиев, че според мен е изключително възпитан и ерудиран човек. Лошото е, че някои негови действия в рамките на последните години, свързани най-вече с ЦСК 1948, което знаем за феновете на ЦСК какво означава, това веднага възпламени една атака в социалните мрежи срещу него. Някои се хванаха за това, че не е казал нито веднъж ЦСК в интервюто си след мача с Ботев Пловдив. И там това може би ще изиграе лоша шега на него и на ръководството на ЦСКА по принцип. Пожелавам да не е така, но някак си не беше това най-хитрия ход. За Бойко Величков би казал, че това за някой едва ли не е понижение в иерархията, не мисля. За мен самия Бойко Величков е чудесен човек, който да отговаря за школата, имайки си собствена такава. Разбира какво трябва да създаде. Между другото, ЦСКА прави много в това отношение да развие своята школа. Може би остава малко на заден план предвид стадиона, който е в абсолютно финалната си права до завършването, но пък много напрежение се акумулира в Борисовата градина и въпросът е докъде ще стигне всичкото това. Зварци, Сенси, както ви казах, за мен пасват идеално, справят се чудесно тези футболисти. Зварц показа позиционирането в наказателното поле и искането на топката и завършващия си удар в мача с Ботев Пловдив, явно по навик срещу канарчетата. Сенси си е абсолютна класа, там нямам какво да кажа, просто всички очаквахме нещо подобно и се радвам, че ни показва доброто си лице. Очакванията са ЦСК най-накрая да ни покаже някакъв стил на игра и лека по лека да демонстрира, че при Христо Янев има развитие. Третата точка е за Лудогорец, бързо там, защото не остава много време. Взимат се важните точки и срещу Локомотив Пловдив и срещу Дунав Русе. Лудогорец успя да се размине с крах, особено срещу смърфовете, с отбора на Дунав явно се получиха нещата. В Европа обаче е голямата въпросителна, защото пасив от 2 гола срещу израелския Апоел Тел Авив ми се струва прекалено сериозен скок, който трябва да бъде взет. Пожелавам, разбира се, това ми е и тезата във всички епизоди до момента, че повече български отбори напред в европейските клубни турнири, по-добра реклама за клубния ни футбол, по-добре и за коефициент и така нататък. Ключовите играчи биха ли останали, ако Лудогорец се сгромоляса в Европа толкова рано? Според мен не, защото те имат високи претенции
и не вярвам Квадро Дуа, да кажем, ако щете дори Ивайло Чочев, дори за Петър Станич знаем, там трансфера е съвсем скоро ще се случи подобно нещо. Така че Лудогорец според мен ще трябва да гради нов отбор, което не е много лесна задача. Относно това, което се говори, просто не ми се иска да засягам много тази тема в момента, за това, че солидарните плащания едва ли не са причината Лудогорец да не плаща таксата за да не използва до 4 футболисти българи в състава. Това в края на краищата според мен има своята логика, просто е казано в много неподходящо време. Ако беше казано още миналия сезон, ако нашите отбори се представят добре в Европа, тогава отпада. Тогава ще да бъде различно, но никой не излезе и не го каза. Ако е било написано в правилата, честно казано, мен ми е обегнало. И четвъртата част е свързана с другите отбори и другите неща, които ми направиха впечатление. Набързо през тях. Във Варна се случва нещо много интересно. Спартак Варна, въпреки че бе раздиран толкова много от проблеми от финансово естество в последно време и неяснота какво ще се случва, общо взето миналия сезон го изкараха на магия според мен. Някакси преминаха през Черно море, така, край пътен знак някакъв, който изобщо не ги интересува какъв е, и те си карат направо и успяват да вкарат 3 гола. И за Илян Илиев наистина предстоят много тежки времена, защото толкова неприятна ситуация за начало на сезон не е получавал, може би, никога, както е в Варна. Някои хора си тръгнаха, други си тръгнаха, пък се върнаха и така и не става ясно защо беше цялото това упражнение. По-скоро много конспирации породи. Относно Дунав и грижата за стадионите искам да кажа няколко неща, защото там очевидно в Русе купнеят за футбол от най-високото ниво в България от FBET лига. Постарали са се за съоръжението, но пак не съвсем. И тук ще кажа нещо конкретно, и то е защо трябва в гостуващите сектори в България условията да са покъртителни. Да, боядисани са някои елементи по стадиона, седалките бяха в добро състояние, адмирации за това, но защо в гостуващия сектор да трябва хората да се чувстват все едно са в някакъв затвор, в кафес? Кому е нужно? И аз не казвам, че трябва да се слагат конкретно някакви седалки от същия тип, защото рискуваме да се счупят и да се подменят нон-стоп. Просто може да е малко по-приветливо. Дай на хората, които са решили да посетят твоя град, твоя стадион, да се почувстват приети. Защо? И това е проблем на много места и продължава да е проблем и не се решава. Сега, той за домакинските привърженици не е най-приветливото винаги, което е проблем също и то крещящ, но в края на краищата може да се помисли малко в тази насока. И всъщност къде да очакваме развитие, за това може да си говорим много, но ще кажа, очаквам развитие от тези, които дадоха възможност на същите треньори да ръководят първия отбор на дадените клубове, и в конкретика искам да кажа, че за мен Арда през този сезон ще бъде по-силен и ще се бори за място в Европа, защото Александър Тунчев заслужава, защото българските футболисти там не са никак малко и са качествени, и в Арда за мен много дълго време мислят за това как да изглежда този клуб последователен в действията си. Тепърва ще има и още епизоди, в които да си говорим за случващото се в FBET лига. Какви са вашите впечатления за първите 2 кръга? Може да пишете в коментарите и ще се радвам да последвате канала. До скоро!